хиропрактика или така наречената в България чакракчийство. Какво точно представлявате, може да видите в днешния клип. Гледайте го! Наш гост днес е оператора ни Стефо, понеже той има леко неправилна стойка по време на снимките и се оплаква от болки във врата, кръста, гърба, раменета. Сега ще направим една малка манипулация, която леко да му помогне. Така че давай, настанявай се. Първата позиция, която ще направим сега, е в лек. Както виждате в момента, главата е изцяло прямо в кушетката. Искаме леко да я завъртим, да отпуснем по този начин и да оставим главата върху мандибулата, т.е. ето тази част. Пускаме ръката настрани, за да може да обхванем лопатката. Стефо, твоята роля е само да си поемеш дълбоко въздух. Издишваш. Отпускаме изцяло. Така, за да преминем и да обхванем горната част, искаме той да легне по гръб, ако обичаш. Слагаме дланта върху шийната област. Ако това го изпълнявате с някой от вашите пациенти или има някой кинезитерапевт, който гледа нашия клип, искаме да сложим коленете в флексионна позиция, така че кръста да може да е изцяло залепен и да не изпитва напрежение в ламбалната област, докато изпълняваме тази техника. По същия начин обхващаме вътрешния ръб на лопатката, отпуска се изцяло, тестваме. Има ли движение, може ли да натиснем надолу, тук вече даже изпука, без да правя самата техника. Поеми се дълбоко въздух, отпускаме изцяло, издишваш, завъртаме, так, натискаме. Ламбалната област, въртим настрани, ако обичаш, с лице към мен. От тук, какво трябва да се случи? Искаме крака на пациента, т.е. коляното, да излезе извън кушетката. Ще трябва още малко да се наместиш, хващам те за допадата, да те избутам насам. И какво трябва да се случи? Искаме да направим един ротационен момент, който да му освободи напрежението в ламбалната област. Как ще стане това? Обхващаме ръката, обхващаме седалищната област, поеми си дълбоко въздух, издишва. От тук натискаме. Уникален. По същия начин и на другата страна. Това беше една примерна процедура, която обхваща горния дял. Бихме могли да продължим също така и с C2, C3, C4, т.е. цервикалната област. Няма обаче нужда да продължаваме. Сега ще ви кажа защо. Тези техники бяха доста приятни. Самия Стефо усеща облекчение. Но има ли дълготраен ефект? Не особено. Каква е разликата между хиропрактиката и чакракчийството в България? Какво направих тук, що Стефо легна и аз директно започнах да му правя техниките? Това е чакракчийство. Ако отидете на добър хиропрактик, който наистина се е занимавал с това, има добра практика, има и добри теоретични знания, задължително той първо ще тества вашия обем на движение и вашите дисфункции. Тоест няма безразборно да тръгне да ви пука врата наляво и надясно, след като му кажете схванат ми е, ще прецени къде точно е болката, къде е проблема, дали е в един, дали е в два, дали е в три прешлина, дали изобщо е цервикалната област, а не торакалния дял. И по този начин вече няма да пука безразборно целият гръбначен стълб, а само областта, която е нужна, или пък точно обратното, над и под нея, така че да засегне самата област. Това вече е въпрос на периферната нервна система. Защо обаче хиропрактиката, чакрачиството и друг тип мануална терапия не са особено адекватни или пък полезни? Понеже това ви предоставя едно краткотрайно облекчение. Относно клипа за мануалната терапия може да погледнете нещо доста интересно, ето тук, което да ви отвори малко очите. Ако обичате да ходите на масажи, страхотно, продължавайте. Обаче ако го правите 2-3 пъти в седмицата, няма смисъл това, просто понеже ефектът се губи. Ако вие сте професионален спортист, напрягате си тялото до максимален предел, тогава може да се нуждаете от лек масаж или пък от малка процедура, хиропрактика, игли, каквото и да е, за да се поотпуснете. Но в никакъв случай това не трябва да се случва повече от 1-2 пъти месечно или като цяло, ако имате достатъчно добър двигателен контрол и познания за собственото си тяло. Аз имам един въпрос. Слушам. Той оправя нещо, което те боли, нали така? Но, точно така. Изпуквате и вече не те боли. Да, изпуквате и не те боли, да. А какво става с причината, която е довела до тази болка? Причината си остава. Самата причина е там. Както казах, това е краткотрайно решение на проблема. Вие усещате някакво облекчение. Това облекчение, между другото, може да не трае дори ден или два, а 2 часа след самата процедура. При някои случаи имал съм пациенти, които идват при мен след някаква проверена мануална терапия, масаж, игли или каквото и да е, ми казват: абе, човек, аз излязах от студиото, чувствах се страхотно и 2 часа по-късно пак бях пълен парцал. Знаете ли защо е това? Понеже те самите не са наблегнали на тялото си, на това, от което се нуждае. Вие не се нуждаете от някаква мануална терапия или процедурка, вие не се нуждаете от знания и контрол. Това е всичко от нас. До следващия път.